И здравейте хора, в днешното видео мисля, че завърших мегабоксата в Brawl Stars, така ще разберем. Вършат мегабоксовете, два нови героя, нови геймодове, добре. Това е яко, това е яко. Хора, за този... За малко ще спра това, хора. За това чакахме толкова много време. Мегабоксът се завръща. Yes! Тай машин. Добре. Декември 2022. Първи декември. Добре. Добре, да видим сега какво. Мегабокс! Yes! Добре. Нови скинове. Хайпертак скинове. Добре. Мегабоксовете. Yes, човек. Yes! Сове Рико. Това се спусне. Това като Годзила по-скоро, само че е Рико. Добре. Колет Стар Толкън. Ето тук ще показва мегабоксовете. От 12, когато бъде 20 ще влезе в мегабокс. Чакайте да видим тези Brawl Tokens. Brawl Tokens, ако съберете 12 ще бъдат право тези мегабокс. Brawl Tokens, тези Brawl Tokens може да ги събирате от новите неща и където има Brawl Tokens. Добре. Ето. Ако съберете 20, ето тук ще излизат мегабоксовете, хора. Ако питате как да взимате старт, ето тези неща. На всеки кеймот, ако има ето такива неща, старт толкова, играйте на тех, за да може да спечелите старт толковете. Ще ви кажа всичко, ще разберем. Ето и фари, добре. Специални квестове, забрал там. Добре. Мегабокс, Добре, за 13 дена и 12 часа. Това за сега е добре, хора. Шели? Герой, ето ски ми хареса. Добре, хайпата скира си го била. Рико си го била, сега няма какво да кажем. Аз много скъпам с Рико, хора. Добре, това го знам с еднаквите героя. Добре, знам. Чакай, какво? Който герой убие, се превръща в този герой, който убие, Ако бие Спайк, се превръща в Спайк. Първо, това е брутално. Който от вас да играе Brawl Stars, защото мегабоксата са завърнали, се се сваля. На 4 юли ще излиза новия Battle Pass и новите неща, хора. Само това ще кажа. Ето ги новите скидове. Това Шели ли е това? Стелър Шели. Добре, аз ще ги взема, хора, се питам. Това скид не ми хареса, хора. Пишете в коментарите кой от вас има Стар Шели. Хаштаг има Стар Шели, хаштаг няма Стар Шели. Пишете в коментарите. Добре, този ски си го бил. Франк! Франк не е зелен, не е лош герой. Хайпер чарджове! Нови хайпер чарджове, добре. Хора. Това вече е Брик Ебс. Добре, вече има хайпер. Мисля, че. Добре. Този скин ми харесва и този. Ето този е. Пайпер, добре, хора. Ето новия Brawl Pass. На 4 юли. На 4 юли излиза новия Brawl Pass и новите неща. Бери, нов герой. Хора.
добре, харесва ми този герой, не е зле. Той е като Барни хора и се буса напред като Мелоди е. Само че бие демидж и по-напред. Ето, видехте ли? С едно Барни хора. С ония скин. Така че свалете си Brawl Stars, защото мегабоксът се връщат само за 3 седмици или за една седмица. Не знам, но определено ще трябва да се свалите. Има скин, добре. Няма ли още ни генер поне? Хора, трябва да спрашваме трудно покани сега. Хора. Добре. Добре, това е лесно. Хора, трябва определено да свалите Brawl Stars, вършо. Добре. Това е интересно. Момчета, Барли! What the fuck? Какво? Хора, тази заслужава. Какво? Добре. 5 бомби, хора. Брутално! Добре, след слаб герой. Хайде, хайде. Хора, определено свалих си просто. Всичко е добре. Казвам ли истина. Хора, има да ми хайпер карта. Хора, това е брутално. Какво? Защо го баже? Какво? Добре, Сади. Добре. Ще ни килай. Ще разберем как се казва това. Добре, това ми харесва. Много е яко, хора. Ще видим нещата, хора, доста е яко. Това мегабоксът се връща. Всичко става обратно на... Хора, съжалявам, но... Изпитвам, толкова се радвам. Защото аз преди си играл Brawl Stars и... Мегабоксът бяха най-любимото ми нещо. Добре. Хора. Това е като да игри на Nintendo, как беше. Тези тук трябва да отцветяваме, хора. Който си повече, мисля, че печели. Ще разберем, като излезе. Хора, това не е шега работа. Не е истинско видео. Добре, това е яко. Боли, добре. Елис боли. Добре, яко се скидува, сигурно стикам тази да не признавам. Добре, хора, много са яки. Но ето много ми харесва. Добре. Ага. Хора, слухарайте нещо. Хора, не си колко хора? Не вярвам, хора. Добре, аз не съм я харесил нещо. Добре, Корделиус. Геръс. Хора, това Барли, добре. Пиратски сезон. Пиратски сезон. Хора, пиратски сезон, идва. Франки. Добре, то сама не заслужава. Добре. Добре. Добре, хора. Това е яко, това е яко. Хора, за сигурно това е яко, ще не героите. Много е Brawl Stars сезон. Много е Brawl Stars сезон си заслужава. Хора, до тук беше видеото. Се види кога започва с Brawl Stars. До скоро!